Сега ще видим как става въвеждането на получения ключ. Ключа сме го получили от авторите, взели сме го в клипборда на телефона, копирали сме го от мейл или от SMS, така подобен начин, както сме копирали идентификатора на телефона от предишното видео. Стартираме Шаро, отиваме в главното меню, оттам отиваме в настройки, общи настройки и отиваме в Введи отговор. С опции и залепи привеждаме ключа от клипборда в прозореца за приемане на отговор от Шаро. Ако не можем да го направим това нещо с залепи, в телефона няма такава команда или по друг начин някакъв не може да я ползваме, тогава на нас не ни остава нищо друго, освен да го напишем този ключ на ръка. Трябва да внимаваме много при писането на ключа, особено да внимаваме при буквите И и Л, малко L с главно И, а също така О и 0 се бъркат. Трябва да се внимава, защото има голяма разлика между големи и малки букви. С общите приеми даваме на Шаро да приеме ключа и той ни отговаря, че ключа е приет и ще бъде проверен по време на първите снимки от наблюдението. Може да отидем надолу да видим цялото съобщение. Може да се игнорира и да излезем от това съобщение. Да се върнем в предишното меню. Отиваме в главното меню и с наблюдение старт стартираме наблюдението. Отново въпросът дали ще може да ползва Шаро картата с памет, защото сме му дали да записва MIF файл и наблюдението е стартирано. В началните снимки Шаро извършва проверката на ключа, след което ни изписва съобщение дали този ключ е приет или не е приет. Ако е приет този ключ, изписва съобщението с поздравление, че сме го въвели правилно. Ако ключа не е приет, изписва съобщение, че ключа не е приет. Ето го изписването с поздравление, което значи, че ключа е приет правилно. И ние може да се игнорира и да продължим в снимането или пък с който искаме бутон да прекратим снимането, да излезем от Шаро и да пуснем снимането отново по друг път.